И така, това е ден, уважаеми зрители, продължава с а, поглед и всичко това всъщност проследяваме, което се случва пред Централната, пред централната а, избирателна комисия. Прощавайте. А, от сутринта виждаме привърженици на Ахмед пред а, сградата. А, нашите колеги са на място. Разпространяват се едни кадри вътре в а, самата ЦИК. А, ДПС от страната на Далян Пеевски са изпратили е своето онлайн заявление 5 минути след полунощ с така, заявка за следващите избори, което обаче според а, доцент Наталия Киселова няма а, правна тежест. Какво обаче мисли конституционалистът Орлин Колев по темата? Има ли нюанс в неговата позиция? Сега ще научим, защото го включваме напряко, извънредно, извън сценария, за да дадем отговор на този въпрос, който очевидно ще нищи и Централната избирателна комисия, която в 10.30 ще заседава. Ако имаме възможността и всъщност медиите можем да излучваме, разбира се, че ще ви покажем всичко това и на вас. А, господин Колев, здравейте! Здравейте на вас и зрителите! Простичкия въпрос, с който не знам дали буквално е толкова простичък за отговаряне, е има ли правна тежест, легитимност един такъв политически ход с това онлайн заявление, което са изпратили от а, Движението за права и свободи от лагера на Делян Певски. Да, това е ход от. А да речем, едната от а, фракциите на политическа партия, но е с подчертано юридически характер. Т.е. хода на политическия, си е чисто правен. И в а, този смисъл, а, дали политическа партия може да подаде заявление за част от процеса, а, в а, част от избирателния процес, е решен от практиката на Върховния административен съд, като е допуснато подобно волеизявление да бъде направено по електронна форма. Следва да имаме предвид, че подаването на заявление пред член на ЦИК и по електронен път съвсем не означава, че това заявление ще бъде удовлетворено. Т.е. тук говориме само за а, инициативата, т.е. За, за приемането на документа. А оттам на следва вече решение на Централната избирателна комисия дали да удовлетвори това заявление. И това решение или, всъщност на ЦИК да го, го очакваме сега в 10.30 след тяхното заседание. Между другото, то беше планирано за 14.30. Очевидно, с оглед събитиято ускоряват този процес. Обаче, а, господин Колев, хубаво а, е, понеже. Това ли ще... е решението, да, да. Така. Хубаво е да уточним нещо друго. Казвате, има такъв случай преди. Прецедент има, да. А... -а, даже не съм сигурен, че е само един. Допуснато е. Тогава, Пушни обаче, хорограмата на, на Централната избирателна комисия дали е била такава отново, защото тук е опоменато, че всичко се случва на живо. Както казва и доцент Киселова, цитирам, я, защото говорихме преди малко с нея, тъй като става дума, казва тя, за доста формално производство за регистрация за участие в изборите на партии и коалиции от партии, регистрацията става чрез подаване на документи на живо. Това, което се случва сега е по-скоро пиар акция, за да се покаже, че ДПС е ново начало, са достатъчно готови и в в първия възможен момент могат да подадат документи за регистрация на политическата партия. Обаче електронното заявление няма тежест. Е позицията на доцент Киселова. Тук отново казвам, че подаването на заявление на хартиен носител пред член на ЦИК и подаването на заявление по електронна форма е само началния момент. Тоест, е. тук за цик дали възниква задължението да приеме тези волеизявления, обективирани на хартия и обективирани чрез електронното волеизявление. И в този смисъл Върховният административен съд се е произнесъл, че тези волеизявления са допустими и цик следва да ги разгледа. А дали ще ги допусне е, е друг въпрос. Следващ въпрос. Да. Т.е. казвате, че абсолютно е възможно и стои на масата, хипотезата, в която това електронно заявление може да бъде признато от Централната избирателна комисия. Да бъде прието, прието да. да бъде прието и въз основа, цик, въз основа на което ЦИК да се произнесе. А дали ще го одобри, защото ние не знаем какви документи са приложени. Добре, към но хипотезата, хипотезата за одобряване тогава стои. О, да, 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 Имайте предвид, че към момента дори сега. Сега, да, а, сега ЦИК, ако отвори вратите и почне да получава заявления, в никакъв случай това не означава автоматична регистрация. Това супина да каже. Тоест, в момента ЦИК приема заявленията. И на един по-късен момент, може би утре, ще се произнесе с решение кога, кои и кога ще допусне регистрация. Защото е възможно в някои от заявленията да е пропуснато нещо и там да имаме. Да. Решение. Надявам се конкретно за, за казуса около движението за права и свободи да научим още в рамките на днешния ден дали а, това заявление ще бъде одобрено или не. А, господин Колер, обаче искам една, една абсолютна хипотеза в момента да разиграем с вас. Ако това решение бъде одобрено, което Делян Пеевски заедно с а, хората около него са внесли 5 минути след полунощ, а, какво следва за Доган и неговите хора от Движението за права и свободи? Като регистрация? Не, може да има, не може да има две регистрации на една и съща политическа партия или две регистрации на коалиции от партии, в които имаме т. Е. еднакви участници. В този смисъл се прекодира възможността същата политическа партия да се регистрира под друго наименование, със същото наименование или в коалиция с други партии. Много ви благодаря. Начало... Очевидно, изхода от една такава хипотеза е всъщност Хмет Доган с неговите привърженици да си направят друго ДПС. Е, да, но то няма време за това. Но то няма време. Това ще е да бъде следващият ми въпрос. Добре. Господин Колев, изключително интересна е ситуацията и изключително любопитно е за, за нас да, да чуваме мненията на, на конституционалистите. Чухме сега вашето мнение. По-рано чухме доцентки слова. Има различия в прочета, което е още по-интересно. Очакваме с нетърпение. Считам, че въпросът ще се реши от съда, защото без значение дали ще допуснат регистрация или ще имаме отхвърлително решение, всяка една от фракциите ще обжалва съответното решение, отхвърлително или одобрително, както се казва, mm -hmm. и съда ще се произнесе. Колко бързо се произнесе съда в тази ситуация? Ви го задам а, този въпрос. са кратки, много изключително кратки, кратки са. са сроковете. Тоест няма така, шанс че да се ще... пропуснат изборите или други важни срокове за регистрация mm -hmm. на листи? А ако, ако това се отнесе към съда, ако причината е съда, не, няма такъв риск. Тоест, в рамките на определения период по хронограмата на ЦИК, съда ще се произнесе и там ще знаеме дали имаме вече регистрирана а, партия, съответната партия или не. Добре. Но това няма да а пречката за нерегистрация няма да е възоснована на решението на съда. Тоест съда ще се произнесе в срок. Разбрах това. ви. Благодаря ви, е господин Колев. Очакваме да видим наистина с нетърпение решението на Централната избирателна комисия 10:30 има планирано заседание, почти сигурно е, че е свързано именно с всички тези въпроси, които и ние нищим от началото на предаването. Ако Бъдем допуснати като медии на място. Ако се излучва на живо това заседание, през различните платформи. Ще се опитаме да, да ви го покажем, уважаеми зрители, но както разбирате, не зависи това от нас, от решението на Централната избирателна комисия и все пак, дори и да не бъде излъчено това заседание, със сигурност би следвало да има изявление или поне позиция по всички тези казуси, които възникват от последните 24 часа и са в своята кулминация в момента. И като казвам кулминация, директно отивам към мястото на кулминацията.